Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Това е България в 60 минути в четвъртък, четвърти. Ето какво ще видите в следващия час. Започна разчистването на незаконни сметища във варненския квартал Аспарухово. Сега е времето за подрязване и на плодните дървета. Как се прави? Наживо от центъра на България. Как се изчислява и какъв му е смисъла? Озана, Тутракан, Пловдив, Русе, Варна, село Пиперков, Чифлик, Видин, Благоевград. Там ще сме днес с помощта на нашите репортери, разбира се, на живо и чрез истории, които те разказват. Днес Зорница Илиева предава на живо от Озана, Роман Сушков от Тутракан, Ники Рейшинов от Пловдив. Колеги, здравейте, да кажете по две думи за преките си включвания. Зори, първо ти. Здравейте от абсолютния географски център на Република България. За мен е чест, заедно с учени от Великотърновския университет, да ви разкажем и да ви докажем, че това е географският център на нашата родина. Добре, чакаме с интерес, Роман. Здравейте! От брега на река Дунав край Тутракан. Отива ли си професионалният дунавски риболов? Среща наживо след малко с двама от последните мохикани сред професионалните риболовци. Ники. Днес, Мариана, човечеството ни е принудено да се бори с новия бич – COVID-19. Но както са казали и по-умни хора от мен, нищо не започва от днес и нищо не свършва с нас. Болешки, пандемии и епидемии имало и преди векове. Какви са били те, ще разберете, ако останете с нас до финала. Нашите репортери предават на живо. Тези и още теми очаквайте до 6. Започваме. В Русе започна вакцинирането на преподавателите и на останалите специалисти, които работят в училищата и детските градини. Сред първите кандидати за имунизиране беше екипът на училище Васил Априлов и техни колеги от професионалната гимназия по електротехника. Да видим. Пред сградата на една от университетските болници потокът от желаещи не спира от сутринта. Откриваме своя ред да чака и Младен Прокопиев, който работи в гимназията по електротехника. Казва, че има придружаващо заболяване, но се е записал един от първите за поставяне на ваксина. Това е единствения начин да нямаме проблеми за напред, да бъдем спокойни за нас и за нашите близки. Вярвам на науката и вярвам на хората, които са създали тая ваксина, за това, че тя е полезна. Преди 5 години прекарах инфаркт. Имам 4 стенда в сърцето, но смятам, че това е още по-добре да бъда вакциниран, за да нямам осложнения, ако болестта ме прихване. От днес започнахме вакцинирането на педагогически и непедагогически персонал, като в Русе това е разпределено в няколко пункта. Единият от пунктовете е тук в нашето лечебно заведение. В списъците за вакциниране в болницата има учители и служители от 8 учебни заведения и 4 детски градини. Първо си попълват тук информираното съгласие, отговаря се на всички въпроси, след което се измерват кръвно налягане, пулс и преглед от лекар, след което се пристъпва към самото вакциниране и 15 минути след това те изчакват в това помещение, за да видим ако има ранни реакции след ваксината, като разбира се на всички ние даваме нашия телефонен номер, на който могат да се обадят, ако евентуално имат и късни последствия. Сред работещите в училищата в Русе обаче процентът на кандидатите за ваксини не е висок. Има хора, които се поддават на манипулации, на спекулации, на чипове. Има и хора, които се страхуват чисто физически. Не, че не са убедени, че ваксината е нужно да се постави или не. В Русе вече е в ход и имунизацията на настанените в социални домове възрастни хора и на част от персонала в тези институции. В същото време обаче, през последните 3 дни с антигенни и PCR тестове в университетската клиника Медика са открити 20 нови случая на заразени с COVID-19. Сред тях за лечение са приети и двама младежи, които са с сериозни оплаквания.
За съжаление, ситуацията в специално нашите наблюдения са, че отново започва да се покачват така положителните проби. В момента в болницата, в COVID-структурата са 53 пациенти, 24 от тях са осложнени. В болницата казват, че са в състояние до 48 часа отново да преструктурират 25% от общия брой легла за пациенти с коронавирус, но се надяват това да не се налага. Във варненския квартал Аспарухово започнаха разчистването на незаконни сметища. Те обикновено се образуват във вилните зони всяка година и всяка година съответно районната администрация ги чисти със средства на данъкоплатците. Жалко, защото средствата, това са средства, които биха могли да бъдат използвани за нещо друго смислено, за облагородяване на квартала, например. Колко струва на една община разчистването на буклука, има ли изобщо начин да не се стига до това, разказват ни Велина Няголова и операторът Георги Христов. Боровец е една от най-прекрасните вилни местности край Варна. Тук има Борова гора, тишина, спокойствие, прекрасна гледка и, за съжаление, тонове отпадъци. Само за последните 10 дни има подадени сигнали за 4 нерегламентирани микросметища във вилната зона над Аспарухово. Ежеседмично чистим такива микросметища и на следващия или последващия ден се образуват нови. За съжаление, всички изхвърлят където им падне. Почистването, разбира се, е за сметка на данъкоплатците. Годишно районната администрация дава между 30 и 40 хиляди лева за почистването на едрогабаритни отпадъци, изхвърлени не където трябва. На тон плащаме 25 лева за този вид отпадък, който е извън съдовете за отпадъци. Като на месец, значи зимата между 2 и 3 хиляди лева, като лятото стигаме до 4 и 500 лева. Този общински терен е бил заринат с тонове лозови коренища и стари автомобилни гуми. Какво да кажа? Нищо не мога да кажа. Човека се преценява, те живеят тук, те се хвърлят за себе си. После някой след тях трябва да чисти. Все повече хора се заселват да живеят в местността Боровец. Много от тях живеят тук постоянно. Проблемът е, че не цялата територия е в регулация и където няма устройствен план, няма и контейнери за смет. На времето всичко тук е било земеделска земя и са се отглеждали плодове и зеленчуци. В тези бетонни корита е имало вода за тяхното напояване. Сега обаче хората ги ползват за своите отпадъци. Направо, а те вече виждате ги, те са пълни резервуарите. Къде ще се върнем и буклука, не знам. Много пъти сме се уважали, абсолютно никой никакво внимание не ни обръща. Явно сме забравени. Нямаме контейнери, нямаме нищо. И къде си хвърляте отпадъците? Всеки зима и хвърля там в резервара. Той беше един резервар, сега гледам станали и отгоре идват зимата и хвърлят там. Не е хубаво така. А вие хвърляте ли си там отпадъците? Аз събирам в книжка. Не хвърляме навънка да се пиле, защото става черно. Ма така, тук не може да се хвърля, това не е... Ама не. Макар че районната администрация е в правото си да налага санкции на недобросъвестните граждани, се оказва, че е невъзможно да го направи. Много трудно се установяват кои са извършителите. Ако ги хванем на място е едно, ако не, получаваме много сигнали, но много граждани отказват да свидетелстват. Без свидетел няма как да наложим глоба. Не можем да докажем кой е изхвърлял нерегламентирано буклука. Много често незаконните сметища са в частни имоти, където общината няма право да чисти. Това, което служителите на общината могат да направят, е да издират собствениците и да им връчат предписания. Ако те в срок от един месец не почистят терените, глобите са от 50 до 500 лева. Оставите бъдат наложени. Онзи ден Зорница Илиева, ако си спомняте, ни показа едно такова импровизирано сметище, само че във Велико Търново. Тя, между другото, продължава пътешествието си. Добре си изкарва, кара ски, катери се по заснежени проходи, пие турски кафета. Днес тя стигна до географския център на България. От 1991 година страната ни има точно измерен и изчислен геодезично и математически център. Как изглежда и за какво служи, ще разберем сега от Зорница. Здравей! Здравей, Мариана и уважаеми зрители. Наистина не мога и не бива да се оплаквам. Вчера ви поздравих от 1500 метра над морска височина. Днес само от 1300, но пък за това компенсирам с друго събитие, че се намирам в абсолютния географски център на България. Сега ви го показваме.
той се намира тук, точно където е това метално топче. Ще го докажем това нещо през словата на двама академици. Следваме, знаеш, летвата е високо вдигната от инженер Калчо Петков и ние не можем и да си помислим и да посмеем да смъкнем академичното и научно ниво на всичко, което казваме и показваме, да го обясняваме по най-добрия начин, така че аз отивам при един професор и един доцент, те са географи от катедра История към Великотърновския университет, Свети Свети Кирил и Методи. Чест и почитание и ви благодаря, че отделихте от вашето научно време и дойдохте заради България в 60 минути на Абсолютния географски център. Да започнем с вас, представете се. Казвам се Галин Петров, доцент катедра география, историческия факултет на Великотърновския университет. А вие, професоре? Професор Руменянков от катедра география на същия университет, Великотърновския университет. Благодаря ви много, господа. Нека да отидем до географския център, за да може и да го показваме и да ми кажете защо това е географския център на България. Това е една символична точка. Всъщност на няколко пъти има опити за определение центъра на България, още 30-те години, впоследствие 60-те години. И 91-ва година се поема една инициатива под егидата на президент Желю Желев да бъде определен географския център на страната като един символен знак, който да показва къде е центъра на нашата родина. Тогава екип под ръководството на професор Младен Младеновски от Българската академия на науките определя по 6 различни метода къде точно се намира като точка географския център на страната. Това са сложни геодезични и математически изчисления. Да събера правилно ли ви разбрах? Да, точно така. Да не отиваме към научните доказателства. Доказано си, изчислено си е, че това тук е географския център. Ето това махало, когато се успокои, то отива и насочва географския център на страната. Точно. Следващия въпрос логичен за мен. Какво от това? Как ни ползва и какво ни доказва на нас, в нашия живот, на мен и на моите сънародници, че знам къде е географския център. Географският център има, разбира се, символично значение. Той е местността Лозана, както виждате, едно прекрасно място за почивка. Само преди няколко дни всичко беше покрито със сняг. Сега бързото снеготопене си е казало думата. Ама наистина ли, професоре, толкова труд на толкова учени за едно символично значение? Няма ли нещо така по-важно за живота ни, така да се ползват и други колеги или обществото от това, че всички знаем къде е географския център? Ние много се надяваме, че географския център ще допринесе за по-нататъчно туристическо развитие на региона. Ние сме чести гости, не само от гледна точка на нашите изследвания с нашите студенти и докторанти, но и като туристи в този регион. Да. И знаем неговите възможности. Безспорно, той има много големи перспективи. Тоест искате да кажете, че всъщност това е научна податка към всички предприемачи, които могат да се възползват от това знание, от този факт. Ето, този географски център тук е поставен в един монумент. Тук очевидно са идвали много хора, част от тях не са били много добронамерени или са изпаднали в еуфория, че се намират на този център. Изкривили са знака, ритане, горене, малко е ръждясал, други са си написали имената върху националния флаг, но така изглежда център. Искате да кажете, професора, че тук идват хора просто за да се снимат, да си оставят спомен, да обяснят на децата си, но биха могли предприемчиви хора да се възползват. Има ли такива по света държави или предприемачи, които са превърнали географските си центрове в нещо изключително атрактивно? Вие сте напълно права. Центъра заслужава малко по-добър външен вид с най-малкото да се пребоядиса. Но това е следствие на атмосферните условия, вероятно. И... Кажете ми за други по-атрактивни географски центрове. Центрове могат да бъдат изчислени буквално на всяка територия, географски центрове. И те имат своето значение. Но държа да кажа, че освен център на територията, могат да бъдат изчислени и центрове по други социално-економически показатели. Например, център на населението. Център на населението на нашата страна е в община Павел Баня. Така ли? Да, така е. Кажете ми, кой е най-известният център в света? Гринвич, например, съм свикнала
много мои познати отиват там, си направят снимка, така ли? Е, това не е географски център. Не, но е център. Да, но е център. Може и да помечтаем, че и центъра в Узана, тази любима област в над град Габрово, може да стане подобна. Господа, джентълмени, учени от Великотърновския университет, много ви благодаря. Завършва Мариана с нещо, което видях като дойдох. Тук всички са хвърлили пари, стотинки за късмет, за кадем. Хвърлям ги за екипа на България в 60 минути и за всички наши зрители. Осведомихме се за още нещо, което според мен е много полезно и приятно като информация. Така е. Точно това ще я те попитам, Зори, дали има някаква трактовка на тези хвърляни монети, защото ние много обичаме така да хвърляме монети. То това си е, разбира се... За всеки случай хвърлих да. И аз. Ще разберем във времето много скоро колко за добро е било. Предполагам, че твоите събеседници нямат теория по този въпрос специално. И наистина, след като е на територията на Габрово, топката е в тяхното поле. Една боя поне е минимума, санитарния минимум, от който се нуждае този така момент, обозначаващ центъра на България. Благодаря ти много за интересното включване. Узана, географския център, той може и да е център на България, но утре Стара Загора отвръща на удара. Била центъра на Вселената. Ще видим. И сега внасям едно уточнение във връзка с прякото ни включване вчера относно проблемна канализация в Благоевград. Може би сте го гледали. Искането на общината за изтегляне на кредит, който да финансира ремонта на канализационната мрежа, не е отхвърлено, а върнато за разглеждане в комисиите на Общинския съвет и в следващите месеци може да бъде гласувано. Малко разяснение. Там имаше спор. Гражданите упрекваха общината, че нищо не правят, за да ремонтират канализацията и така да подобрят качеството им на живот. Те пък отговориха, че чакат средства, чакат кредитна линия. Не стана ясно тази кредитна линия има ли шанс изобщо някога да потъкат по нея пари или не. Ето сега оттам уточняват, че има реален шанс. Ние ще следим, разбира се, и ще видим. Ето какво още ще видите до края на предаването. Какво ще е времето през почивните дни? Хриси Балинска ще ни каже. Остава ли слънчево и приятно за пътуване? Какво значи професионален дунавски риболовец? И всички ли дунавски шаран в реката е изловен? Колко българи са се срещали лице в лице с брат Пит и са се сражавали под стените на Троя за хубавата Елена? Бавно говоря, явно не ми стига картинката. Сега е времето за подрязването и оформянето на плодните дървета, което е не по-малко важно от зазимяването на овошките. Как се прави? Деси Малинова потърси компетентните съвети на специалист, бивш директор на Института по земеделие, който цял живот се занимава с овощарство в землището на кюстендилското село Пиперков Чифлик. Здравейте! От 2000-та година професор Домозетов се грижи за по 100 декара сливи, 100 декара ябълки, 100 декара круши, 100 декара какво пропускам сливи. Здравейте, професор! И череши. Здравейте! Много плодни и овощни дръвчета. Това се изисква много труд и много любов, но и много разбиране. Точно така е. Трябва да се съчетае всичко това, за да може да използваш природата, това, което тя дава на дървото, а ти просто да му помогнеш, за да почне да плододава. Защото дървото се отглежда, овощното дърво, за плододаване, за плодове, не за горски вид. Точно така. Това плодно така. Дървче какво е, което виждам, че вече сте го зазимили? Това е направено? Череша. Млада череша, току-що засадена тази есен и тя е зазимена с амбалажна хартия, цялата дължина. Така се опазва от зайци и от гризачи и така нататък. А тук и се топличко. И е топличко. Тук може да се съхранява така до некъде началото на месец април. В никакъв случай обаче стопаните не бива да увиват место с хартия с найлон. Защото когато слънцето нагрява, това е обикновено. Запарва и повдига кората. Това е опасно. Всички овощни видове се зазимяват по този начин, за да могат да прекарат зимния период до третата година.
И затова на тех резидбата се прави след 14 февруари. А тук при ябълката, крушата, дюлата, резидбата може да се извърши през цялата зима. Края на ноември започва да се реже и продължава до разпукване на пъпките. До тогава, значи, и тези дръвчета могат да се зарядят. Резидба. Сега, за да можем да направим правилна резидба, овощара трябва да направи реална преценка. Прави се преценка на едногодишния прираст. Така, какво ще рече едногодишния прираст? Това е едногодишния прираст. Има ли необходимата дължина? Ако то е 30-40 см за едно такова дърво, то е нормален. След това търси се къде са плодните пъпки. Ето, плодни пъпки са тия. Тия. Оглежда се, тия две неща се оглеждат и се прави преценка от овощара каква резидба трябва да се направи. 25, да кажем, 50. Има го повече, добре. Първо, което е, ще ограничим колоната. Така. Тук, ето, това е щупено. Ще го махнем. Тук ще махнем това. От тая страна короната сме ограничили. Нагоре продължаваме. За да може да сме полезни, ние трябва да срежем така дървото, че долу да запазим повече, по-силна резидба да направим, да има по-голем растеж, да тръгне да расте. Ели демек, до тази част на короната, пристройното вретено, ние потикваме към растеж дървото. И имам един друг въпрос. Жените, знаете, те така по-деликатни, освен че имат, предполагам, по-малко овощни дръвчета и розички. Може ли на този принцип и розите в двора да се зарязват? Може да се зарязват, те дори си и загрибят розите. Като се отрежат на известно разстояние, зариват се, пролета се отвиват и почват да растат. Нямам търпение да пробвам и аз. Пробвай. Кажи сега кое трябва да броя. Пъпчиците. Ето тук, например. Това го оставаме, нали? Така, това оставаме. Преди да го оставим него, това оставаме. Тук във всеки една пъпка има по 4-5 плода. Ако се натоварят, това ще се щупи. 1, 2, 3, 4. Значи къде трябва да зарежа? Това ще го махнем. Ето това. Так. И ще остане тая плодна пъпка и тая плодна пъпка и е тая. 3 плодни по 5, 15 плода. А тук 1, 2, 3. 3 плодни пъпки пак и на този клон. Еми, 30 плода може ли да издържи това? И може ли да го изхрани? Не. Затова ние оставихме резерва по-малко, но нищо повече, защото ще се претовари дървото. Това му е достатъчно. Да, това му е достатъчно на това дърво. Защото такава е и формировката. Вижте, то е начупено като корона. Натоварили сме го с плод повече горе. Тук долу с прираз да потегли и дървото е готово за следващия урожай. Да си пожелаеме на есен богат урожай. Дай Боже. Когато реколта, да, много интересно беше. Все не мога да се справя с това подрязване. Хващам и така гледам да има хубава форма и подстригвам. Хриси, здравей, Хриси Балинска. В студиото ти рязала ли си клони? Или рози, или лозе, или каквото и да е. Отдава ли ти се, кажи? Добър ден. Аз съм на принципа, че всеки трябва да върши това, от което разбира. Правилно. Философско. Добър подход. Добре. Ти разбираш от времето и от прогнозата. Какво ще кажеш за обстановката сега в момента и за това, което предстои? Веднага по темата. Необичайно топло. За началото на февруари време бих го нарекла ненормално топло. Ако погледнем картата за днес, виждаме едни температури. Пазарджик 19 и Пловдив 18 ми се набиват на очи. Това са стойности типични за пролета.
Да, и това, което е интересно за днес, тъй като има вятър, той разсея мъглите, така че за разлика от предишните дни, когато температурите бяха в много широки граници, в по-голямата част от страната по-топло от обичайното, до 18 градуса отново, но най-вече по бреговете на река Дунав, където са най-трайните мъгли, е 2-4-5 градуса, днес виждаме и там стойности около 10-11-12 градуса, нарожен 12 инверсия във височина, лоши новини. Ще обясним се някога тази инверсия подробно в нашото предаване. Когато ми дадете 3 минути допълнително, с удоволствие. Лоши новини за скиорите, тъй като затоплянето в планините е още по-съществено и температурите там са още по-високи от типичните за сезона. Без промяна ще остане времето и в близките дни. През почивните дни навсякъде можем да видим на следващата карта минимални температури над нулата, максимални в събота между 13 и 18, както днес. В неделя малко по-ниски, защото ще има райони с повече облаци, с съвсем слаби превалявания. В събота обаче пък отново ще бъде тихо и ще има райони с мъгли на обичайните места, низините, котловините, околоводните басейни, които някъде ще бъдат и трайни. Но с няколко думи, чудесни условия за пролетна разходка. За пролетна разходка и за ски, разбира се, в сутрешните часове, когато все още снежната покривка ще бъде сравнително твърда. Няма да е както в следобедните часове с условия за водни ски. Като говорим за планини, да видим и следващата снимка, която е за разкош. Условията в ски курортите ни все още са много добри. Но опасността от лавини остава повишена, така че извън обработените писти в ски курортите, така че не трябва да се предприемат излишни рискове. Значи каране на ски по фанелка с къс ръкав, това такава е едната опция, да. Другата е разходка. Да. И всъщност това има и своята добра страна, все пак витамин D, който е много полезен, ще го натрупаме, можем да го натрупаме през почивните дни. Хриси, благодаря ти. Понеже знам, че си почитател на спортовете, особено на ските, да те питам, риба ловила ли си? На риболов била ли си? Да. И това съм питала. Мислих, че ще кажеш не, ще те изненадам с нещо. Само веднъж и естествено късмета на новобранец ме сполетя. Какво лови? Една малка рибка. О, изяда ли я? Не, върнах я обратно. Милата Хриси. Но тя ще ми изпълни 3 желания. Питам те днес, защото сега ще се срещнем с хора, с които с това си изкарват хляба с риболов. Все повече намаляват, оказва се, професионалните дунавски риболовци, а тут ракан от векове е прочут с риболова и строенето на лодки. Някога там е имало хиляди, днес лодките са останали стотина. Отива ли си професионалният дунавски риболов? Как живеят малцината работещи рибари? Наживо от брега на Дунава Роман Сушков ще ни срещне с едно семейство, което се занимава с рибарство от десетилетия. Здравей, Романе! Чудна красота около теб. В Русе днес е било топло току-що. Видях от картата, която Хриси Балинска подготви. Здравейте, привет отново от вече мразовития бряг на река Дунав край Тутракан. Преди да се видим с хората, искам да ви покажа набързо 3 типични дунавски неща. Ето е тази лодка, дървена Тутраканка, надявам се Пламен, нашия оператор, да изкара. Виждате, дървена е, вече не се произвеждат. Отиват си и майсторите, които ги поддържат. Те се мажат с катран. Някога целият Дунав миришеше на този катран. Второто нещо, което ще се опитаме с Пламен да покажем, също типично дунавско е там, в далечината, е този конвой. Не знам дали се вижда. Това е около 300 метра дълъг екипаж. Отпред са шлеповете, отзад е тласкача, а пък ето ги нашите хора пристигат, семейство Ламбаджиеве. Трябва да ви кажа, че е истинско, защото ние поддържахме през цялото време с тях връзка по телефона, за да можем сега да ги посрещнем на брега на река Дунав. Те идват, понеже знам, ще ви кажа, от така наречената тона. Тона е на няколко километра от тук, покрай брега. Здрасти, Милена. Покрай брега на острова е прочистено място. Махнати са дърветата, камъните, за да може... Нека я задам една ръка. За да може... Готово ли?
за да може мрежата да не се закача и да се къса. След малко ще ви покажем, даже може да я предърпате насам. Първо, Милена, нека да те питам, както се пита, даде ли Дунав днес нещо? Ами, долу горе, нека друг път, днеска по-слабичко, но пак. Какво имаме? Можем ли да видим? Да, бяла риба имам и... Да, ето я. Вижте истинска дунавска риба, моля се. Един голям рак. Хванах ми. Ето, бели риби. Платика имам и... Ще вдигнеш ли тази голяма хубава бяла риба да я видят? Е, това е една бяла риба. Към колко е? Това към кило и половина. 2 килограма има. 2 килограма има? Да. Другото е платика. Това е платика. Това е морунаш. И друго пак бели риби има. Добре. Искам да ви кажа, че това е истинска дунавска риба, уважаеми зрители. Сега ние си правим закачка в рибарските магазини. На много места пише дунавски шаран, дунавска риба. Какво? Как би коментирала това? Дунавски шаран, общо взето, тази година в Дунава почти няма. Много слабо, да. Да помолим ви, Митко, да се включи в разговора. Като ще предърпате ли мрежата? Искам нашите зрители да видят типична истинска мрежа. Дали ще, не знам дали ще може да е. Тя ще опъне сега Милена и ще ни разкаже. Сега, нека да ви ведем малко в терминологията. Милена, ела насам. Добре, колко е дълга тази мрежа? 100 метра. 100 метра? Добре, нека само ела насам, за да можем да си говорим и аз ще ти помогна. Да. Сега, това беше, как се казваше, това око ли? Окото на мрежата е 50. 50, какво е това? 4 по 20 нишки. А тези дългите белите, кое се наричаше плат? Това е плата. Това е плата. А това е найлонова радина. Радина? Радина, да, найлонова. А не знам това е плата. А за какво служи тази радина? Ами тази радина служи, когато влиза мрежата, за може да задържим мрежата, рибата вътре. Прави пазва. Ето ще ви покажа как става. Ето. Так. Ето. Да. И тук вече се оплита. И няма измъкване? Не. Освен аз да я изкарам. А не зависи, ако е по-слаба мрежата, някой път и къса. Митко, да. Защо намаляват професионалните дунавски риболовци? Няма и много риба. В момента няма и много риба. И... Повечето са на държавна работа, на работа са хората. И през свободното време риболуват. Ами, вие вече, честно казвам, сте на години, като гледам как работите, това е много тежък труд. Няма интерес у младите, така ли? Няма леко нищо. Ами, то няма и къде да отидем. В Тутракан няма работа, пък обикновено има една черма. В тази черма те искат до 40 години, аз съм на 55 навършен. Добре, добре. От колко години сте в професионалния риболов? Ами, аз ходя от 89-та година. О, леле. Да, вече 30-31 години по Дунава. Казват, че няма гладен риболовец, ама нямало и богат, така ли? Верно е. Какво беше, някаква клетва ли имаше, нещо много интересно имаше тук, ама съм е забрал. Старите рибари казват така, както сома е гол, така и рибарите. За шарана казват, как, колко тлюспи има шарана на гърба, толкова с рибаря да има на газа, с извинение. Нищо, ще го скрия Романе. После. Добре. Чудно ми е, може ли да те помоля, извинявай, че те прекъснах, да попиташ, Милена, щастливи ли са и харесват ли си живота? От студиото въпрос. Щастливи ли сте, харесвате ли живота си? Да. Ама честно. Честно. Добре. Кое им харесва? Какво им харесва? Кое ви харесва? Нямам и шефови на главата си. Когато искам и излизам и когато искам и се прибирам и семейно излизам и това е най-важно. Най-интересно е, че ти се вписваш в една много тежка и мъжка професия.
Да, но ми харесва. Харесва ти. Да. Не, не е ли моменти, в които да се разколебаеш, да кажеш къде съм тръгнал аз тук в тая кал? Защото ако покажем наоколо каква е кал, няма да повярват. Не. Дори някой път, като стоя вкъщи и като не изляза за риба и просто... Да. Излизате ли сега всеки ден? Не. Не всеки ден. Когато е удобно времето, когато е хубаво, когато позволява, къде има мъгла, къде има вятър. Вятър, мъгла. Това ли е най-неприятното? Вятър, мъгла, вълни? Да. И дъжда, вятъра. Тогава най-лошо, не може да се работи. Аз съм бил свидетел, че вие не се страхувате нито от дъждовете, нито от студовете. Когато има риба, излизаме. Няма дъжд, няма вятър, излизаме. Последен въпрос. Намалява ли наистина рибата в река Дунав? Да. Много. No. Нека да кажем, че някога са вадени стотици тонове. И доста видове риба изчезва. Изчезнала доста видове риба. Например? И сетровите риби, змиорките и други видове. Михалца разбрах, че няма. А Михалеца, той вече 3-4 години трябва да е над под 0 градуса температурата, че да са пани. В момента нямаме такива температури. Минусови. Въпреки всичко, оставате ли в Дунав? Продължавате ли да ловите като професионалисти? Да. Продължаваме. Продължавайте. Да, продължаваме, докато не го забранят. Е, дано да не го направят. Това ще бъде нещастие за хора като вас. Само не чакаме от Дунава. Доста лодки има. Е, къде с... Все още има. Около стотина. Добре. Много ви благодаря. Щастие ви и здраве ви желая. Пък аз ще завърша така. Уважаеми зрители, не вярвайте много, като видите в рибарските магазини дунавска риба. Ако искате истинска дунавска риба, ето тук на брега Милена, Митко и другите малко останали рибари наистина варят дунавска риба. Искам да ви кажа, че дори така наречената проста риба, дребната, ситната риба от типа на платики, муронажи и така нататък, да не се изказвам, нали, професионално, е изключително вкусна. Прави се пържена през карбоване, така че да не останат кости. Ще си оближете пръстите. А пък тази бяла риба няма да я коментирам, защото според мен тя е абсолютен световен шампион по вкусови качества. Романе, благодарен ти за чудесната идея за една бърза и вкусна и полезна вечеря, защото ние българите странно защо нямаме, не сме традиционни такива хора, които традиционно ядат риба, въпреки морето и въпреки реките, в които има риба. Благодаря ти и за тази чудна среща с тези хора, на които им блестят очите. Сега, за един тенденциозен проблем, роден по време на COVID-кризата, за който сме ви разказвали. Този път с адрес Русе. От общинския приют в града сигнализират за масово изоставяне на домашни любимци и нарастване броя на бездомните животни. В същото време само 22 собственици на домашни кучета са ги регистрирали от началото на годината в администрацията. Подробностите ни разказва Ралица Маринова в един от снежните дни в Русе. Здравейте, намираме се в общинския приют за безстопанствени животни. Каква е причината за увеличаването на броя на изоставените домашни любимци и успяват ли да се справят с този проблем? Сега ще научим от управителя на приюта Жени Попова. Здравейте, госпожо Попова. Здравейте. Да започнем с това как се обяснява факта, че се увеличава броя на изоставените домашни любимци в Руса. Много хора напускат държавата, работят в чужбина. Има много хора, които са влезли в старчески домове, които са влезли в болница и няма кой да се грижи за животните. Ми се налага ние да ги прибираме. Това са изоставени животни, кучета и котки. Успявате ли да се справите с проблема? Всъщност какъв е капацитетът на приюта и колко животни има настанени тук в момента? Капацитетът ни е 450 кучета и 30 котки. В момента е запълнен и просто всеки ден е много динамична обстановката. Постоянно влизат нови животни по сигнали или изоставени и успяваме обаче да намираме домове и на почти всички, които влизат. Имаме много осиновени животни в чужбина. Около 50 кучета и котки общо заминават на месец за осиновяване в Холандия и в Германия. Стана ясно, че не са много и хората, които регистрират своите домашни любимци. Затова нека да припомним какви са ангажиментите на всички, които вече са собственици или възнамеряват да си вземат домашно животно. Всеки собственик на домашно куче трябва да го регистрира в ветеринарна клиника, да му се постави микрочип и ваксина против бяс. След това да се регистрира в общината. Ако кучето не е кастрирано,
първата година от регистрацията и поставянето на микрочипа е освободен от такса. Следващата година трябва да заплати такса 25 лева на година за това, че кучето му не е кастрирано. Дебело искам да подчертая, че това е такса не кастрирано куче, а не е просто такса, че има куче. Това е идеята на таксата, да се стимулират собствениците на кучета, да ги кастрират, защото притока на кучета в приюта е предимно от малките населени места, от собственици, които не са си ги регистрирали, не са ги кастрирали. Кучетата им раждат, изоставят си поколенията в кашончета, оставят ни ги пред приюта и е много трудно гребем срещу течението в момента. Тази година отпечатахте специален календар, който разпространявате с цел да подпомагнете вашия бюджет. За какво ще използвате средствата, които ще съберете от разпродажбата на този календар и всъщност как могат да се здобият с него хората, които искат да ви подкрепят? Кампанията беше по Коледа. Благодарим на Сдружение за защита правата на животните и на община Русе, че ни оказа съдействие да реализираме тази кампания. Идеята беше да си оборудваме с апаратура наша амбулатория, с техника, която да ни помогне да си тестваме животните или пък да си правим допълнително изследване, да можем да си правим системите и вливанията на медикаментите сами за дълъг период от време, а не просто за няколко часа в рамките на работното ни време. Да завършим с призива ви към всички собственици на домашни любимци. Моя призив е да установяването да бъде отговорно, защото кучето, което всички хора искат да имат, е лукс. И не можем да си го вземем и така, да си го оставим в някой ъгъл в двора, просто защото искаме нещо да мърда или да ни лае. Затова почти не даваме животно за село, за пазач. Аз ви благодаря за този разговор. Желая ви успех във вашата работа. Все повече хора, които да ви подкрепят. А ние се разделяме с надеждата, че повече русенци ще се отнасят отговорно към домашните си любимци. Да, домашният любимец е всичко друго, но не е аксесуара, живо същество. Така че като такова трябва да бъде третирано. България в 60 минути продължава след малко. Продължаваме с ретроспекция на епидемиите, ако мога да се изразя така. Колегата Николай Решинов е в Музея на медицината в Медицинския университет в Пловдив и ще ни разкаже за здравните проблеми, белязали предходните векове от човешката история. Ники, здравей! Здравей, Мариана. Нищо не започва с COVID. Дай Боже обаче с него да свършат болешките и проблемите на човечеството. Холера, тиф, чума, вариола и какво ли още не. Епидемии винаги имало, дано обаче наистина да няма. Как се движи човечеството в това отношение на епидемиите, на пандемиите, на заболеваемостта? Една от най-трудните за изричане от репортерите думи понякога. Ще ни каже доцент доктор Георги Томов от Медицинския университет в Пловдив, който е археолог и така доста задълбочено е изследвал епидемиите назад в годините. Здравейте! Добър вечер на зрителите на БНТ. Какво можем да видим във вашия музей? За мен това са скелети, черепи, останки от хора, но те си имат своята история, белязани от пандемии, може би. Да, разбира се. Пловдив, като всеки древен град, историята му също е оформена от епидемии и заболявания, които са довели така до големи социални трансформации. Това, което виждате, е една малка част от палеопатологичната сбирка на Музея на медицината към Медицинския университет Пловдив, която представя част от заболяванията, от които са страдали древните жители на града. Куриозно, тук може да видите най-различни заболявания, които варират от травми, както е, например, е тази лошо заздравяла травма на костите на ръката. Тук може да видите една травма, която е останала от някакъв твърд предмет, който е причинил компресионна фрактура. Това заболяване е известно като спина бифида, т.е. непълно затваряне на канала на гръбначния стълб.
Това заболяване тук, при което се е получил един костен мост между прешлените и което е известно като дифузна идиопатична скелетна хиперостоза, се дължи обикновено на диабет тип 2 и така един нерационален начин на живот, калорийна диета, затластяване. Разбира се, има заболявания, които засягат лицево-челюстния апарат, зъбите. Така едно голямо разнообразие от патология, която се е срещала както в миналото, така и днес. Казахте вие и загаднахте за древната и хилядолетна история на Пловдив и различните периоди. Да се върнем в по-близкото минало, края на османския период. Тогава със сигурност са върлували, ако не друго, то чумните епидемии. Да, разбира се, има много данни, писмени и косвени за тези епидемии. Едно от най-интересните дарения, което наскоро постъпи в нашия музей и което все още не е официално в сбирката, но може да бъде видяно тук, това е един надгробен паметник от началото на 19 век. От османския период. Това е дарение от районното мюфтийство в Пловдив. Този надгробен паметник е на млада жена, която е загинала в една от последните чумни епидемии, които са регистрирани на територията на Пловдив. Доцент Томов, можем ли да говорим за някаква периодика, някакви кръгове на развитие на тези епидемии през век, през половин век? Какво наблюдаваме назад в годините? COVID като че ли не дойде като гръм от ясно небе, поне за модерното поколение? Епидемиите не са ново за човешката история. Както казах, те са оформили лицето и на планетата, но и на нашия град включително. Знае се, че големите социални трансформации, войните са част от така бедствията, включително и епидемиите, които така определят облика, демографията и разбира се така спецификата и чертите, ако мога така да кажа, на едно населено място, особено такова древно като Пловдив. Куриозно е, но дори държавната болница на чиято територия в момента се намира Медицинския университет Пловдив, е възникнала по повод епидемия. Това всъщност е епидемия от ТИФ, която е засегнала руските войски, които са освободили града. И понеже условията в града не са били достатъчно хигиенични, санитарните власти вземат решение да построят няколко бараки, в които изолират заболелите, които са били на територията на днешния медицински университет. По-късно, по време на Източна Румелия, там се взема решение за построяване на първата голяма болница в Пловдив, градската болница, и по-късно на тази територия възниква и медицинския университет Пловдив. Така че нашето раждане като институция също е свързано косвено с епидемия. Да дадем думата и на Мариана да се включи в нашия разговор. Слушам ви с интерес и се чудя, има ли нещо в миналото, от което бихме могли да се получим и да приложим в настоящето. Разбира се, отчитам това, че медицината е била много по-назад, сега е много по-напреднала, но все пак като подход към една такава кризисна ситуация, изобщо нещо, което може да ни послужи сега и в бъдеще. Доцент Томов, има ли някакъв метод, технология или нещо, което можем да привнесем от справянето с епидемиите през миналото, като важен белег, който би ни насочил по-бързо днес да овладеем това, което ни се случва на всички нас. Как са реагирали тогава, макар да не е имало тази модерна апаратура? В интерес на истината, от гледна точка на епидемиологията, средствата за справяне с една епидемия не са се променили кой знае колко. Основното средство, разбира се, това е изолация на заболелите и, разбира се, ограничаване на контактите им с здравата популация. Така че към днешна дата това, което се предприема като противоепидемични мерки, не се различава особено от мерките, които тогавашните власти са вземали срещу различните епидемии, които са се случвали на територията на Пловдив и на страната.
Така е. Със сигурност, ако отворите старите учебници по медицина, пък и историческите справки, ще видите едни доста странно облечени хора с едни дълги като човки, като клюнове маски, които на днешните младежи ще наподобяват костюми облекла за Хелоуин, но всъщност те са си били предпазните облекла за тогавашните пандемии. Ами, това е от нас. Какво да кажа? Историята пази своя спомен. Бъдещето ще покаже какво ще има в музея на медицината в Пловдив от времето на COVID. Благодарим ти за интересната среща, Ники. Сега един въпрос, който ще ви изненада. Имате ли представа колко българи са се срещали лице в лице с брат Пит? Има такива и това са онези, които са били статисти в мегапродукцията Троя. Един от тях е Николай Миков от Благоевград, който се е сражавал в кавички под стените на Троя за хубавата Елена. А всъщност е бил статист в холивудската мегапродукция и битките са били в пустиня в Мексико. Сега се срещаме с него. Непоносима жега и влага съпътстват снимките в Кабо Сан-Лукас, Мексико, а работата е дълга. Всеки ден вървят дубали на кадрите, почива се само в неделя. И така три незабравими месеца. 50 градуса жега, над 12 часов работен ден, 15-16 и много тежки условия. Но пък си в пустинята и си струва. На война, като на война. На ден умирах по 30-40 пъти. Нали, но пък не, най-вече тежко. Най-вече тежко. Сега, като си го спомням след време. Но тогава за момента беше много гадно. Физическата подготовка беше наистина много важна, защото температурите бяха ние по цел ден на плажа, жега, пече и няма вода, няма храна, няма нищо. Присъствието на България в мегапродукцията се изразява в 300 човека статисти и 50 каскадьори, избрани след кастинг. Филма 90% е направен от българи. Всички каскади пак са почти всички, айде, нали, българи. Масовката е българска и всичко е българско. Те са искали да вземат гърци или унгарци, румънци са правили на там проучвания, но просто не. Българите им сме най-евтини, но пък и най-готини като визия. Те по това не избираха. По визия и спортна фигура. Родните статисти влизат в историята на световната филмова индустрия с нещо друго, типично по-български. Ние се прочухме и тя е единствената стачка в... Те не знаеха, не вярваха, че това нещо се получи, че ние ще го направим, но ние го направихме, защото все пак, да, имахме договори, но пък си ценим труда. И вече като видяхме, че един обикновен кон, жив кон, взима повече от нас, ни стана обидно. А филма стана... Много готин, много добър, но благодарение на нас, на българите и на каскадьорите наистина. Те всички екшен сцени са уникални и не са направени на компютър, както някои хора казват, а битките са истински и мелето е истинско. Ники се включва в битките и за двете войски. Един ден си грък, един ден троянец, според нуждите на режисьора. Срещата с холивудските звезди брат Пит, Орландо Блум, Питър О'Тул и други остава незабравим спомен, разказва Ники. А брат Пит се оказал супер професионалист. Брат Пит беше леко така настрани го държаха умишлено, но това да му поддържат репутацията. Но в момента, в който останеше сам, идваше при нас, момчета, как сте? И си пиехме заедно, и там такива енергии, напитки, ягоди и всичко. Орландо Бум май е бил по-близо до вас. Определено всички други, на Ерик Бана, Орландо Бум, там Елена, ние даже не им знаехме точните имена, нали, защото... Все пак тогава се запознахме. Но редом на масата седеме, ядеме, седат до нас всичките страшно готини хора. Да не забравяме, че и София остава център и място, където продължават да се снимат много холивудски продукции. И тук в България идват инкогнито в повечето случаи много холивудски звезди. Хубави спомени наистина има Николай от времето на сраженията за Троя. А който има хубави спомени от сраженията в българската казарма, да заповяда и да ги сподели на Facebook страницата ни под войнишката снимка на Калчо Петков, което видяхте току-що. Там вече има дозина снимки и спомени. Влезте, за да видите войнишките снимки на колегите Роман Сушков от Русе, преди малко се включи на живо. Слави Илиев, автор на репортажа, който току-що видяхте от Благоевград. И Герасим Герасимов от Търговище. И те са там,
коментарите. Другата седмица Калчо отива в Плевенското военно поделение. Това е цялата идея. Той призовава да продължавате да публикувате ваши снимки, защото ще ги покажем. Ние, разбира се, ще се видим и утре, но по-късно тази вечер също, защото ще гостувам на Мира Добрева в Питай БНТ. Така че до скоро!